В това видео ще ви покажем тренировка от поредицата ни оптимални push-pull legs тренировки. Като в тази поредица ще ви покажем как да направите вашите push-pull legs тренировки оптимални с тези упражнения, серии, както и техники на изпълнение на упражнения. Първото упражнение, с което ще започнем, ще бъде лежанка с лост. Като ще започне с това упражнение, тъй като е любимо на повечето хора и с добра техника, то може да бъде оптимално. При започване на упражнението, гледаме да се позиционираме правилно на лежанката, като се фокусираме лоста да ни е горе-долу на нивото на челото. Широчината на захвата може да е по избор, ако искате да правите малко по-голям обхват на движение, може да е малко по-тесен или да акцентирате на трицепса. В случая аз предпочитам малко по-широк захват. Събирате лопатките и правите лека арка. При изваждане на лоста тягате корема. Може при избор да вдигнете таза си и заставате в позиция. При спускане пускате малко към долната част на гърдите и при избутване избутвате съвсем леко назад към горната част на гърдите. При избор може да правите пауза долу и контролирате движението. Алтернатива на това може да бъде лежанка с дъмбели, като преди да започнете с упражнението, по избор може да направите 2 или 3 работващи серии, като работните серии ще бъдат 2, повторения ще бъдат от 5 до 12. Второто упражнение, което ще правим днешна тренировка, ще бъде горна лежанка с дъмбели, като тук държим да отбележим, че ако горните гърди са ви по-изоставаща мускулна група, както е при повечето хора, може да започнете първо с тях. Ще ги правим с дъмбели, защото с дъмбелите имате малко повече свобода на движение, може да използвате малко по-голям обхват на движение. Избутвате си дъмбелите в позиция, лактите леко в страни на тялото, като гледате не са прекалено в страни или прекалено прибрани и избутвате. В горно положение съвсем леко може да събирате дъмбелите и както при лежанката може да избутвате съвсем леко назад. Контролирате движението през цялото време и гледате китките и лактите да са в една позиция. Алтернатива на това упражнение може да е горна лежанка на смит машина, като сериите и повторенията, както и вработващи серии, ще са същите, както и за предишното упражнение. Избираме 30 градусов наклон, тъй като с по-висок от 30 градусов наклон ще използваме предното рамо повече, а ние искаме да акцентираме на горната част на гърдите. И стигаме до движението Flies, като за него, за да го нагласите правилно, трябва да нагласите кабела на нивото на рамото, както е в случая. Взимате двете хватки и се центрирате по средата, стъпвате една крачка напред, изпъчвате си леко гърдите. В началото на движението лактите може да са съвсем леко свити, но в края на движението трябва да са изпънати. Дръжте лопатките събрани и когато в края на движението ги изваждате, контролирате движението и се фокусирате да събирате бицепсите си в края на движението, не ръцете. Алтернатива на това упражнение може да бъде флайс на машина. Следващото упражнение, което ще покажем, ще бъде раменна преса, изпълнен с дъмбели. За да се нагласим за това упражнение, първото, което трябва да нагласим, ще е пейката, като в случая най-оптимален вариант да я нагласим на 60 градуса. По този начин тренираме по-оптимално нашето предно рамо. Взимаме дъмбелите, заставаме в позиция, като гледаме лактите да са леко прибрани напред. При избутване леко нагоре към главата, не директно напред така. Контролираме движението и изпълваме лактите, като в същото време гледаме да не пускаме и прекалено надолу, да издъмат позиция, ето до тук. Както и се фокусираме да държим корема стегнат през цялото време. Добра алтернатива на това упражнение ще бъде раменна преса, изпълнена на смит машина. Последното упражнение, което ще покажем, ще бъде за трицепс, изпълнено с кабел над глава, като с него ще тренираме трицепса в дълга позиция. За да се нагласим правилно за упражнението, трябва да нагласим кабела на нивото на таза, както е в случая. Вземем кабела, тренирате го над главата и се позиционираме по-близко до кабела, като се фокусираме кабела леко да ни опира в гърба. Лакътя трябва да не е в страни, а да е съвсем леко напред. Разгъваме додолу, като може да се фокусираме да стегнем бицепса си в долно положение, за да сме сигурни, че сме разтегнали трицепса напълно и изпълваме догоре. Като се фокусираме да контролираме движението през цялото време и да няма инерция в долно положение, може да правим съвсем лека пауза в долно положение. Добра алтернатива на това упражнение ще бъде разгъване над глава с дъмбел.